Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. И не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме! Преди всичко, разбрах доста неща от коментарите, които сте ми написали, за което ви благодаря. И добрата новина е, че имам цели 1188 долара и днес ще мога да си купя нова видеокарта. Единственото нещо, което се чудех, е как да инвестирам. Дали да ги разпределя половината за видеокарта, половината за процесор, или всичко да отиде за видеокарта. Тъй като обаче не си заслужава да дам 500 за една звезда по-добра видеокарта, ще дам 1040 долара за GeForce GTX 2091, която е с две звезди по-добра от моята. Най-скъпата видеокарта е 2400, но тя малко по-натам, като се разраснем. Така че да добавим тази в количката и да я поръчам. Обедняхме адски жестоко. Също така, друго нещо, което исках да направя по време на клип, е как да си разпределя точките. Тъй като обаче току-що инвестирах, всъщност не, аз имам и други пари, а да видим това какво е. Това е колко майнера мога да купя, каква мотивация да имам за бъркането в кофи и клиповете в YouTube. По-скоро това за кофите, само че не ми стигат парите. Добре, нека инкризнем това. Я да им какво се отключи. Мога по-бързо да си вадя нещата и да ги слагам в ръката си. Което е много добре, защото по принцип отнема адски много време да вадя храната от хладилника. Ето сега, забележете. Гледайте. Отнема си време. Не е като да стане на секундата. А сега да поробя в кофите. Ало, в първата кофа нямаме нищо. Това последното винаги не го отварям. Няма смисъл. Само ще ми падне мотивацията. Имам 4 или 5 предмета. Ой, изпуснах контейнер. Имам 4 или 5 предмета в багажника на колата ми. Нямам идея. Трябва да проверя. Сега ще ровя и в тази кофа. Така. От 3 кофи само един предмет. Амаха. Холеле, майко. Уш. Дайте да си скъпем и да отида да продам нещата на онзи там чичка. А! Ох, това го много мразя, като стане така. Без да искам да хвана ваната. Къпя се. И 57 хигиена, мисля, че ще бъде напълно достатъчна. Сега. Идваме до колата. Охо, 5 предмета са били. Окей. Няма да мога да взема абсолютно всичко. Ето така. Това другото ще го оставя за следващия път. Дайте да се забързам само мале каква нацепена батка. Здравствуй, Димитри! Оп. Е, да видим колко пари ще раде. Охо, цели 64 долара. Директно ги взимам. Освен това, докато играх без да снимам, стана нещо много лошо. Разбрах защо е по-добре да си държиш парите в кеш. Защото ако някой хакер те хакне, онзи там Лукас ли къв беше, и ако имаш много пари в сметката, той ти взима по-голям процент. И аз нещо си блеех и какво се оказа? Че ми взе цели 300 долара. Имаме 109 в момента. Като... чайте да си пусна копачката. Добре, че не ми взе биткоина. Че имам доста биткоин. А старата видеокарта, дали мога да я продам? Ей, той е паднал! Беше 3000! Лошо! Имам 130. Значи може би било нещо около 200, не съм сигурен. Лошо. Добре. Да включвам абсолютно всичко. Аз си запомних кода.
Опа, лето така. Донейти мисля, че всичко съм изтеглил. Да, окей. Интересно ми е колко последователя съм направил, само че преди това искам да си взема парите от YouTube. Я да видим. О, 28 долара! Еха! Аз разбрах, че клиповете просто и така се стакват надолу. Ама все още няма опция за изтриване. След като си поръчах нова видеокарта, ще бъде добре да си сменя интернета. За да мога да си вдигна качеството. Ходи ми се до туалетна, дайте да я използвам. А тази кола отпред колко пари струваше, че не помня? 32 000 долара. Е, кой знае колко много. Ние се намираме ето тук. Ако си купя друга къща, мога и да се пренеса в друг град. В този тук, например, има повече магазини. Така че трябва да видя колко струва една къща. Така, видеото е качено, публикуваме. Връщам назад и ми стана интересно. То къщите са по-евтини отколкото колата. Интернет 50 на 10. 24 на 5. 100 на 100. 500 на 500. За тази тук ще трябва да съберем хора. Вижте каква е. Уху. Малко по-натам има време. Тази игра се оказва същата като House Flipper. Единственото, което е, че трябва да работиш други неща, а не да обзавеждаш къщи. Но ако се добавят още предмети като дивани и такива работи, ще стане много по-яка. Влизаме в нашата стриминг платформа Blender, за да видя колко последователя съм направил. Тъй като, както ви казах, без да снимам цъках, за да изкарам някакви пари и за да може днес да си купя видеокартата, вдигнах дори ранг 2 на CS-а. Я да видим колко последователя имам. И след 2 дни трябва ми преведат. Абе, защо блендъра ми споделя по-малко пари вече? Странно. Имам 700 последователя и 100 съба платени, което е много добре. CSGO ранг 2. След което търсим матч. Ето така. Гладен съм. Абе, много съм огладнял, бе. Да си взема и едно ето така барче, за да направя две игри. Тъй, готови сме. 800 битрейт. Двете такива. Избирам страна. И чак тогава пускам стрима. И започваме. За първи път играя на ранг 2. FPS-а е отвратителен. Всъщност, май по-добре ще бъде днес да изиграя само една игра, а пък на утрешния ден, когато видеокартата ми е тук, да направя двете игри. Да, така ще бъде доста по-добре. Я да видим сега. Позициите вече са различни. Уби ме! Как? И двамата умряхме! Ей, това го най-обичам като стане. Ще избесня. Вижте го! Пистолета му стреля все още. Това е като бариера, ако някой ми не може да умре. Я да видим имаме ли донейти. Да, 22 долара. Майчице мила. Какъв огромен донейт. Все пак казва си следи енергията. Уху. Нашият умря. Това го губи май. Двама идват. Този пич не знам дали знае. Охо! Този отстрани с помпа ги ръчна. Мъртъв. Браво бе! Машини. Я да видим. Още събове. Ето. Така, и още един донейт. Имам ли пари за нещо? Дайте за това нещо. Така. Трябва да бъда изключително внимателен. 285 вилъра, като последователите се вдигнаха също. What? Аз отказвам. Това беше one-shot. Добре бе, за първи път ми е... За първи път толкова лесно умирам, в смисъл, what? Fight. Ау. Fight. Пре. Видях, че помпата е счупена, макар и да не би трябвало да бъде такава на далечо разстояние. Така че нека я пробвам. Така, тук долу няма никой. Първи рунд убих само един. Нова видеокарта.
Буквално два пъти ме ланшотват. Спечелихме и това. Аз нямам пари. Мога да си купя единствено това. Всъщност, чакайте. Мога да си купя и броня. Добре. Ето, сега вече трябва да ги разпуцам. Надявам се. Вярвате ли в мен, хора? Защото аз не след първите два рунда. Уаншотнах го. Мале, развихрям се. Хакер! Енергията ми пада супер бързо. CLXP. Ама играта си продължава! 10 енергия. Не, стрим не приключвай, Къде е последния? Някъде тука се пуцаше. Няма. Еми стрима ще приключи за жалост. Енергията се стопи изведнъж рязко. Не съм презаредил ли, бе? Убих го. Има още един тук, сигурен съм. Не. На ранг 2 са много щупени с тоя лак. Поне остана само един и ще спечелих. Браво, бе! Така, гасим играта. Парите, които ще взема са 103 долара. Ето така, майнера нека си работи. Опаля, гасим всичко. И лягаме да спим, защото нямам търпение да си взема новата видеокарта. И да видя как ще върви CS-а утре. Така. Доставката трябва да бъде тук. О, да! Здравей! Майчице мила, защо е толкова голяма? А, това е кутията, аз си викам видеокартата. Сега трябва да си я сложа в раницата. Да отворим компютъра. Първо трябва да го изключим обаче. И всъщност мога да вкарам втора видеокарта. Опаля. Ето така. По-скоро тази директно ще я разкарам. Това ми се е развалило. Лошо. Забравих да си го махна преди да си легна. Я да го хапна. Ето така. Мога да поровя по кофите и да му предложа на онзи видеокартата. Така. Не вярвам да изтегля още един предмет, така че нека взема ето това. Или пък не. Хайде, няма да я продавам. Нека я оставим. Може пък нещата да са по-добре с нея, въпреки че е доста зле тя. Идеално! Следващото нещо, за което събирам пари, е процесор. Къпя се. Пикая. Хигиената ми падна след това пикаене. Трябва да хапна. И отивам до магазина. Това го оставям тука. Още е фреш. Преди да отида до магазина, нека включа компютъра да загрява. Че като го знам колко е бавен. Здравствуй, Димитри! Оп, 9 долара, 19, 25 и 40, нали? 38, окей, се тая. Добри пари са. Трябва да следа всеки ден биткоина колко е, за да мога да го изтегля на по-добра печалба. Така, ето ги и двете видеокарти тук сега. Малко RAM имам, между другото. Само 1 гигабайт. Има и VR, и слушалки. И това не знам какво е. Може би още не са добавени? Не знам. Това ще бъде много яко. 3000 е в момента. 145. Абе, колко трябва да е бил, че да си мисля, че беше на 200. Това, което се продаваше. Добре, в момента не бързаме за абсурдно никъде, така че... Имам почти 300 долара. Мога да си позволя да го оставя така в биткоин. Да видим какво става в YouTube.
И през това време да включвам програмите и да влизаме в CS-а, защото ми е много чудно как ще ми върви сега. А, преди това трябва поръчам и храна обаче. Ау. Това трябва да го изтрия, да взема 7 долара. И YouTube-а нещо си бра лайката. Играта си бра лайката. Забива жестоко. Моля, тая видеокарта май ми счупи компютъра. Не, YouTube е бъгнал. В момента всичко окей. Ето такива. И не съм сигурен дали в хладилника имам енергийно барче. Да, имам, окей, само едно, значи трябва да, значи не трябва да поръчвам изобщо. Поръчвам храната. И докато тя дойде, ще направя 1-2 кода, за да изкарам някакви по-бързи пари. CS би трябвало да е включен, окей. Мога да си избирам различни мерници. Това не го знаех. Нека си изберем... Оу. Ей този. Тя па храната дойде толкова бързо. Дайте да я прибирам в хладилника тогава. Това вземане е толкова бавно, че... Защо като прибирам храна и огладнях с 4 рязко? То го изя... What? Това беше счупено. Спирам компютъра. Компютър има някакъв сериозен проблем. И мисля, че тази видеокарта трябва да се разкара. Жестоко лагва. Я да видим сега. Ако е от това било проблема, директно хвърлям А. Да. Онази дъртата видеокарта е разваляла всичко. Включваме това. Стима. 800 битрейт. Идеално. CS-а да включим. Сега вече нещата трябва да са по-добре. Къпан ли съм? Къпан съм. Добре, дайте да отида и да си продам видеокартата. Реално няма смисъл да я пазя за друг компютър, защото аз до тогава ще имам доста пари. Тъй че, 56 долара, easy peasy, вече имам към 400. И всъщност другия път, искате ли да съм събрал пари и за другите компоненти? Да речем нов процесор, повече RAM да добавим и така да видим, нали, някакви други неща. Защото имам 415 долара, реално трябва да събера още около 400 за процесор и... Още 400 за RAM памет, да речем. Така, пускаме матча. Сега би трябвало да върви поне с 20 FPS, не знам. Хакер! Топа намери матч. MNZ. MNZX. Така, пускаме OBS-а и... What? FPS-ът е 16, 14, 17. Оу, ами има доста разлика. Определено има доста разлика, а този мерник е отвратителен. О, имаме донейт. Защо? Не мога да направя едно убийство. На този ранг са невъзможни, ако не си с някакво счупено оръжие. Виж, те, хора, вижте, те започват с калашници. А аз с пистолет, как се очаква да ги убия? Те ме ланшотват. Това трябва да се оправи. Той е толкова нагласено, че да не говоря. Така, купувам това оръжие. Нямам избор, просто ако не купя, ще ми разкатаят фамилията. Обаче определено върви с доста повече FPS. Не само с 2-3, въпреки че толкова пише. Как да го цера като... Айде де! Право главата те стрелям. 56 кръв съм.
Разбиха ни! И пак нямам пари! Еми да се знае. Едно на едно сме. Дайте ми оръжия, бе, хора, бе! Как да игра с пистолети? Елате, вие го правете! One shot... А, друг го уби, моля. Аз го убих той обаче. Това ми даде пари. Така, в Сити съм. Едно убийство за нашите. Предполагам тук има още. Не го оцелих. Имаме донейти. Благодаря ви, хора. Дано тези донейти помогнат за игра, която може да е... Мале, колко са донейтнали те с хора, бе? 400 долара имам. Еми, найс! То ако спечеля, ще е благодарение на съотборниците ми. Защото аз на тоя ранг нищо не мога да направя. Мисля, че не са минали толкова бързо. Или са минали? Кога? Тук няма никой. Интересно. А, what? Всички са на бъто. Ама тук обаче няма плентване на бомба. Да, ето го единя. Този мерик е отвратителен. Здравей, господин Калашник. Заповядай с мен. Един кил за мен. Саши ви изкеря играта, ей. Ще изкера трънки. Две убийства за тях. Това ще ви оплескам, защото само аз съм без такова оръжие. Не моля да го взема. А, оцелиха ме. Откъде бе? Батко! Те сега стоят и чакалят. А, убих го! Май сме едно в едно. Не знам. Ще мина през тунел. А, стрима ми спря. Енергията ми свърши. Не гледах. Твърде е напрегнато. Няма, братче! Aimbot! Да се надяваме, че нашите ще са... А, имаме двама живи. Браво, бе! Defeat. А... Fight. Как беше дефит това? Как? Ние нали? Моля? Той списа, че ги убихме, бе? Ехо! Игра? Добре, не разбрах какво се случи. Само знам, че имаме едно убийство преди на вече. Може би времето е свършило всъщност. Не гледах. Така, проверявам. Ми свършиха патроните на него, не! Или не са ми свършили. GG. Това го загубихме. Първа игра като ранг 2 и първа загуба. Не, всъщност втора игра. Предната я спечелихме. Ауч, това заболя. Направо ми се плаче. Много тежки хакове са. А и това с оръжията. Знаете, че... Ооо, 200 долара донейти. Майко, хората са се разсипали направо. Колко последователи имам? 991 и 350 долара се очаква. Добре. Ама както казах, най-лошото е, че те започват с калашници и такива неща. Аз не мога да направя нищо по въпроса. Това тук няма да го вървам все още. Имаме доста неща, които ще отключим в бъдещето. Но и трябва доста да играем, за да събираме пари, да си подобряваме компютъра. Плюс следващият път... Мисля да сменя играта, като в коментарите мога да ми напишете дали желаете, например, Rocket League, защото по принцип тя е готина игра. Не знам тук как се я направили, но ще ми бъде интересно да я разгледам. Така че надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!